Здравей, България! При нас е доктор Донка Узунова, началник на неонатологичното отделение в Шейново. Да, здравей. Благодарим ви, че се съгласихте да дойдете и в студиото. Прецеденти във вашата практика, така, но ситуация, за която решихте да разкажете подробно какво смятате, че се е случило. Добре дошли. Благодаря ви. Доктор Узунова е първият лекар, който разбира, нали така, съмненията така, на майката, така, която подава сигнала, че така, смята, че са разменени бебетата. Вчера получих от ваши колеги въпрос, аз ли съм била на раждането. Не, не съм била на ражданията на децата, но това няма никакво значение. Ние имаме равностойни екипи, да, които осъществяват това. Ще говорим след секунда с вас. Първо ще включим доктор Велев, шефа на болницата. Разбирам ви. Да го пуснем после и по други телевизионни участия. Надявам се да ни чува добре доктора и да ни каже в крайна сметка обобщено дали е наясно точно в кой момент е станала тази грешка. Умисъл, надявам се, че няма как да има в случая, но все пак. Да. Добро утро! Да, добро утро и на вас, и на вашите зрители. Това, което искам да кажа, е, което казах и вчера, че в момента, в който ние разбрахме за този случай, който единствено мога да категоризирам като един случай, в който никога повече не трябва да се случи. Това е недопустимо нещо, което се е случило. Веднага сигнализирахме полицията за този случай. Веднага се започна разследване, което за много кратък резултат успя да стигне до това да идентифицира кои са биологичните родители на децата, което е изключително важно, за да може да се вземе след това правилно решение. Да, доктор Успоредно Велев, с това, само да уточним нещо. Може ли да се смята вече за сигурен начина, по който са били разменени бебетата, това, което казахте вчера? Питам ви така, защото знам, че проверки има, които продължават. Бебетата са разменени при първото им предаване на майките. Вижте, да. Сигурна ли е тази информация? Това може да го кажа със сигурност само следствието, което в момента тече, защото бяха разпитани страшно много хора от нашата болница само те могат да съберат всички данни на куп, така че да може да се вземе точно и прецизно решение и отговор на този въпрос. Ние имаме, разбира се, догадки, но пак искам да повторя, че крайна сметка, така важното решение и отговор на този въпрос ще ни даде именно това разследване, което се прави. Да. Същевременно от тези разследвания, които текат, особено от разследването на медицинския одит, също ще стане ясно по отношение на документацията, дали имаме някакви пропуски, дали някой е направил някаква грешка. Така че в крайна сметка все още не можем да кажем има ли виновни, кой точно е виновен, като разбира се, със сигурност можем да кажем, че това, което когато това нещо стане ясно, естествено, че тези виновни ще понесат своята отговорност. Акушерката, какво ви каза тази акушерка? За нас е важно. И жена, която е била при бебетата. Само още нещо искам да кажа. Да. Малко има закъснение, затова се извинявам, ако се застъпваме. Ще формулирам отново въпроса. Чувам, момента, да, в който в общото помещение са всички бебета и всяко едно се изважда, не знам, за преповиване, за някаква процедура и се връща в креватчето. Вие казахте, че там едното бебе е върнато в другото креватче. Това акушерка ли се е разсела? Възможно е това да се случи, да. Възможно е това да се случи и най-вероятно така се е случило. Но вижте сега, оттам насетне има още доста време до изписването и просто наистина трябва да се проверят всички факти, за да не прибързваме с неправилни заключения, защото това е много тежко, както най-вече е тежко за семействата, но това е много тежко и за нас, защото психическия натиск, който целият персонал на болницата изпитва в момента е изключително голям, изключително висок и всички сме много разстроени и всички сме в изключително голям стрес. Да, а нашата работа съмнение, продължава така, и ние трябва да бъдем много хладнокръвни
и да си вършим работата както трябва. Така е, но кажете, можем ли да говорим за грешка на един човек еднократно при размяната на кошарките? Или става дума за поредица все пак от грешки и недоглеждания, защото след това още 2 или 3 дни бебета сте са били там, никой не е погледнал разминаването в номерцата между гривната и това, което е на кошарата, при изписването също. При изписването само на тези гривни ли се разчита, да, или се попълват поредица от документи и там трябва да има и последващ контрол? Не, разбира се, че не се разчита само на тези гривни. Всъщност това, което ме питахте, нали, колко хора. Всъщност много хора се занимават с бебетата, защото те престоят при нас 3 дни, персонала се сменя на 12 часа. Вие чухте, че досега са разпитани може би над 30 души от нашата болница, които по някакъв начин са били свързани и са участвали в процеса на отглеждане на бебенцата, докато те са били при нас. Така че всеки един от тези човек има определени задължения в рамките на своето дежурство. Така че, пак ви казвам, аз не мога лично да отговоря в момента какво точно се е станало, защото това просто ще отговори прокуратурата и, да, и следствието. Докторе, и отново искам да ви кажа, че ако има някаква вина, нали, тези хора ще си понесат своята отговорност, но това, което ние направихме, аз мисля, че беше най-правилното нещо. Бързо да сигнализираме и съответно много бързо да се вземат мерки. Това събитие да стане ясно и да може да се вземат мерки, да бъде поправено. Ние ще говорим по детайлите и с доктор Узунова. От мен последен въпрос. Кажете ми, извън прокуратура и държава, която се намесва със своите органи в случая, болницата, говорихте ли с адвокати, дали няма, за да не бъде съдена, да направи изпреварващ ход и да предложи обезщетение и компенсация финансова на двете не, семейства? Вижте, такива разговори не сме водили, защото първо аз смятам, че трябва да завърши целият този процес и трябва биологичните семейства да си получат своите дечица. Оттам насетне това нещо според мен е един второстепенен въпрос, който в крайна сметка ние наистина можем да дебатираме с семейството. Но точно в този момент ми се струва, че не е много уместно да се занимаваме с това. Последно и от мен, кажете за вас като лекара и не само, извода какъв е от цялата тази история? Извода казвам какъв е за вас. Какъв като извод лекар, ще си направя? Като директор на болницата, да. Чух, че предлагате бар-кодове, за да се да неутрализира човешкия фактор, въпреки да, че... Да, да. Винаги може да станат грешки. Вижте, да. това, което се е случило, това е най-често извършваната процедура в болницата. Тоест, да удостоверяваме дечицата, които са се родили, да ги даваме на майките, да ги идентифицираме съответно с съответните гривнички. Нали, това са процедури, които ние извършваме ежедневно, порядъка на не по-малко от 7, 8 до 10 пъти на ден. Добре, докторе, благодарим ви. На години. Такъв случай нямаме до момента, да. Благодарим ви, лека работа ви желаем. Продължаваме в студиото с доктор Узунова. Какво е станало според вас? Вие сте проверили цялата процедура от началото до края. Знам, че се опитваме да стигнем до оценка и някакъв извод. Наистина ми е трудно да бъда толкова категорична. Значи много хора са свързани във веригата и това е част от ежедневната ни дейност. Тоест в тези 2 дни, в тези 2 случая, при тези 2 момичета, ние не сме извършили нищо извънредно. Може би това е една от причините да не идентифицираме за тези 2-3 дни самите гривни, защото ние нямаме специфична терапевтична процедура или някакъв друг
елемент, който да извади на фокус тези две деца от останалия поток. И идентификацията на бебетата, как да кажа, това е един много чувствителен момент от две страни. Освен от персонала, тя се извършва и от майките. Няма по никакъв начин нищо от обслужването на децата, храненето и процедурите, които се извършват по тях, скрито от майките. Всичко се прави. Може майка да влезе, в някакъв момент да го върне или да си вземе детето в стаята и да вземе друго? Да, може. Може. Това са хора, които ходят. Те са по коридорите, в своите стаи, те са сами. Как общуват помежду си, ние не можем да знаем. В общата стая. Там в общата стая имаме код, разбира се, и специален достъп, но ние пускаме майки в помещенията тогава, когато те за нещо трябва да уточнят с нас. Тоест, достъпът на родилка до това помещение е през акушерката. Тя не може да влезе сама, не може да ходи където реши. А когато влиза, влиза в помещението, в което е нейното дете. По-тъмничко ли е едното бебе от другото и това ли е причината семейството на семейството да реагира изобщо, им хрумне, че да ви се обадят? Не са квалифицирали така хората по един физически белег, да, по-скоро са събрали няколко признака, включително и най-обективният от тях. Те са намерили гривничките, с които са се прибрали. Защо са ги потърсили? Те са имали своите основания, да. Да, имали са определени основания да си го мислят, но в хода на времето, т.е. натрупали са някои впечатления, сравнили са физически белези във фамилията, както и са наясно, например, цвета на очите как се унаследява. Те са хора с по-светло оки, т.е. може би така на всеки, който се е замислял за това, е известно, че светлият цвят на очите е рецесивен белег, докато тъмният е доминантен такъв. И от двама родители с изявени рецесивни белези. Двамата са руси с сини очи? Не. Какво? Не казвам това. Казвам, че са по-светло оки хора. Не мога да кажа съвсем сини. Имат по-светли очи. И какво малка двамата... е вероятността детето и да е тъмно? Вероятността е изключително малка, да, детето да е с тъмни очи, тъмно кафеви или черни. Тогава са проверили гривничките. Разбира се. Значи децата, как да кажа, ние можем да ги разделим на цвят на кожата, само ако са различна раса. Да. Дори и негърчетата, извинявайте за така квалификацията, но все пак това е раса. Използвам тази дума като расов признак. Те не се раждат с тъмен цвят на кожата, те потъмняват по-късно. Добре, така че всеки си има определени белези. Да, разбрахме, нещо ги е накарало да се усъмнят. Нещо ги е накарало, да. Но вече стигат до обективния белег да сравнят двете гривнички. Постфактум ги изваждат от своята документация и тогава тя, още по телефона, дамата ми съобщи кога е родила и че е намерила разлика в двата номера. Едва тогава. Тя не съм погледнала гривничката по време на болничния престой. Не съм я погледнала и в момента, в който я свалих от ръката на детето си, когато се прибрахме вкъщи. И двамата родители потвърдиха, че те са свалили гривната на бебето. Тоест не се съмняват, че гривната е била свалена и те са взели нечия друга. Добре, а защо поне при изписването екипа на болницата не е сверил двете гривнички? Не, това... Казвате, по време на престоя не е имало нещо особено при тези деца. Не сте се вгледали. Всички го казваме това като нещо, което е извод. Всички се казваме, ама вероятно не са сверени, след като децата са си тръгнали. Истината е, че тази акушерка, която тогава е била на работа, върши това от 23 години, има общо 32 годишен стаж, от който целият е в болница Шейново. Тя една ли е на дежурство през нощта? Не, една е тази, която извършва тази процедура. В момента за този ден. И аз не допускам, че тази жена има нужда от допълнителен контрол, както и не допускам несравняване на гривничките. Не мога да преценя какво е станало. Нейните показания също са взети. Тя при изписването, което Мира пита, гледа ли се или то като си го държи майката, вече се смята, че си е нейно. Защото е свикнала да го кърми три дни. Ще се върна към обозначенията на номера на бебето, само тези, които са пред майката. Значи имаме при изписването не само сравняване на двете гривни, имаме на самата документация на бебето, която майката подписва номера на детето, нейния номер също, номер на история на заболяването и още един номер, който е фактова книга. Това не е нейна работа. Ако така пациентката реши, тя може да сравни обаче своята гривна с гривната на
на бебето, които винаги трябва да са еднакви. Да. И трябва, те фигурират на епикризата, която ние даваме на всяка пациентка, фигурират на табелката от количката, фигурират на историята на заболяването, там където всяка родилка се подписва собственоръчно какво бебе получава. Тоест, не говорим само за една процедура. Както виждате, протоколите са измислени добре. Те години наред, хиляди години, с хиляди раждания, около 55 за миналата година, до 59, не съм сигурна точната цифра. Да, би трябвало да е съвсем протокол, но ето този случай показва, че... Да. Точно така. Стават и може би трябва точно така. Да, да се снимат, примерно се взимат това двете гривни мислим, и да ние, се снимат и тогава да се изписва. Това си обсъждаме и ние, да, може би да снимаме. Да, някои ги снимаме по тяхно желание, защото това е деликатен момент. Не всяка жена желая да бъде снимана на операционната маса или след раждане. Не, аз мисля за мърцата, че е добре да се съпоставят задължително. Да, постфактум, това никога не е влизало, тези образни средства, видеоматериали, никога не са влизали в протоколите, защото те са класически протоколи. Те работят от, нали, не мога да цитирам колко, но откакто имаме организирана родилна помощ в България. Човешкият фактор явно не може да се изключи никога. Дори баркодове да сложим и светещи сигнални системи да сложим, както и постоянно видеонаблюдение, пак няма как да се случи. Гаранция. Да. В момента в контакт ли сте и с двете майки? Питам ви за нагласата на майката, за която, не тази, която се усъмнила, а за другата майка, за нейните реакции в момента, не за да ровя в нейния личен свят, а защото е възможно до голяма степен от нейните реакции и действия да зависи от тук нататък, чисто правно и юридически, колко бързо ще се реши. Тук сте права абсолютно. Тук напипахте най-болезнената точка в моите лични разсъждения. Аз имах контакти с двете майки, тъй като получавайки информация за този казус, аз като лице, ръководещо структурата от вече 9 години в болница Шейново, съм длъжна да проверя всеки един такъв случай. Проверих случая, да, срещнах се с двете жени. Предложихме едно и също и на двете семейства, като семейството, което подаде сигнала, беше склонно по всички параграфи да съдейства, да действаме заедно и да стигнем до изясняване. Да, всичко направи, всичко предложих и на другата майка. Това си е нейно право, тя да реагира първо с отказ или първо с изненада, нали, разбирате, това е много емоционално. Аз не мога да кажа на хората как ще реагират, не мога да кажа, че най-правилното да дойдат веднага на тест. Те имат право да решат кога да го направят. Реално това стана в рамките на следствието, защото аз нямам право да настоявам повече. Аз имам право да дам информация, да съобщя лошата новина. Вие може да прецените обаче, да, дали е възможно в момента, срещат се двете семейства и правят размяна. Това възможно господин ли е да се Николаев случи на доброволна основа? Аз го предложих това, още преди да стигнем до следствието и на двете семейства. Те си имат своите особености. Искам да кажа, че в тях също има едно така чувство за съобразяване и нежелание всеки да навлезе в личното пространство на другия. И в този един момент тези хора не бяха готови все още да се срещат. А то дали е било въобще добра идея това? Не знам. Аз... Защото съвсем засигурен ли се смята този тест? Защото нас вчера експерти ни казваха, че трябва през съда да назначи изследване и по този начин. То не е просто да си разменим куклите, които сме си разбира се, че е така. Но ако съда или която и да било друга структура с съответната авторизирана власт може да ни даде по-обективен критерий, по който ние да се ориентираме, освен на ДНК експертизата, нали, ние всъщност не сме в ролята на съдници. Ние трайно случая ли беше сме... това нежелание на едната майка да даде бебето, с което е свикнала? Не знам дали е трайно, защото моя контакт само беше първоначален с нея. Аз не исках повече да ги притеснявам тези хора, тъй като реакцията им беше първоначално срещу мен. Тоест, те решиха, че аз имам някакви претенции към тях и тяхното детенце. Аз всъщност съм служебно лице, което в случая изпълни тази нелека задача да съобщи и новината на другите хора, които не знаеха
Нали? Или поне така се предполага. А това ваш ангажимент ли е, впрочем, или беше ваша самоинициатива? Питам ви заради едно такова обвинение, което виси в пространството, така? Че през това посещение при другата майка сте се опитали да така тихо и без много шум за болницата и за нейния имидж да се реши въпрос. Не. Идеята ми беше да се направи първоначален тест, по-скоро да изчистим това съмнение. Защото колкото по-бързо се действа, толкова по-добре. Аз не мога еднолично да взема каквото и да било решение в тази посока, независимо на какви изследвания се основавам. Моята авторизация за вземане на крайни решения е в рамките на хоспитализацията. В рамките на това, когато и майката и детето са пациенти на болницата. Извън болницата те не са мой приоритет. Аз съм само посланник на това. Кацат ни, че е време да приключим разговора. Няма кажете проблем. Само с една дума на финала, според вас, какво трябва да е решението? Имате голям опит, даже и чисто психологически впечатление в такива казуси, точно такъв не, но какво не, вижте, се направи? Да, нямам опит в този казус, но най-доброто решение от медицинска и човешка гледна точка е всичко да си дойде на мястото, а след това да търсим и посочваме виновници и пробиви в системата. Безболезнен начин има ли да се реши този казус? За до момента не е безболезнен и не мисля, че някога ще бъде, но можем да повлияем трайните последици с повече експедитивност и по-бързо така вземане на решение, защото тези деца растат. Дежурната акушерка, да. Чувства ли вина? Говорихте ли и с нея? Всички чувстваме определено усещане за неудовлетвореност. Всички го чувстваме. Пожелавам ви, по цялата верига. Пожелавам ви това да е единственият такъв неприятен казус, за който давате интервю, останалите да са съвсем друга посока. Много ви благодаря. И на мен ми се иска по друга тема. Благодаря ви.